Здравей, България! Обикновено до нас стигат сигнали от зрители, защо ни занимавате с толкова тежки теми сутрин, защо ми разказвате за тази трагедия. За следващата ще ви разкажем, защото, за съжаление, тя може да се случи на всеки един от нас, от вас. Всъщност 10 дни една майка не може да настани сина си в болница. Той страда от шизофрения. Връщат го от две болници, където са потърсили настаняване, с аргумента, че места няма. А същевременно момчето едва стои на краката си, тежи 40 кг, защото отказва да се храни. Омагьосан кръг. За пореден път в този омагьосан кръг попада една майка и нейният психично болен син. Репортажът е на Мария Милкова. 26-годишният Кристиан е с диагноза шизофрения. Не осъзнава, че е болен. Вместо това вярва, че някой се опитва да го отрови. Има дни, в които дори нищо не яде, пие течности, сокове и вода. Примерно едно сандвиче такова изяжда. В рамките на 24 часа, да не кажем и 48 часа, той това яде по-малко от бебе. Сигурно има 40 кг. Безсилна. На 4 февруари майката решава да го настани в болница. Бърза помощ го откарва до Центъра за психично здраве в София с полиция, защото младежът не е съгласен. Там отказаха хоспитализация поради липса на свободни легла и ни изпратиха в Александровска болница. При отиването в Александровска болница ни приеха по същия начин, че няма свободни легла. Минават 10 дни, в които Кристиан дори отказва да се изправи. Повръща и малкото храна, която приема. Майката се страхува от анорексия. Детето си отива с нощи. Беше в такова тежко състояние. Аз цяла нощ съм го слушала дали диша. Беше легнал по гръб с отворена уста, диша. Той въздух не му стига. И очите му някакси жално гледат, се едно си отива. Не знам. Много е тежко. Аз имам чувството, че ако нещо не се случи, сигурно я ще стигна до психиатрия. На 11-я ден Диляна се обажда за пореден път на бърза помощ. Екипът е категоричен. Има нужда да бъде под лекарско наблюдение. Вие в момента може ли да го закарате в болница, където да бъде приятел? Можеме. Ако той тръгне, ние на сила не може да го хванем. Не, за това няма се лекува в болница. На сила няма как. Ще отидеш ли сега в болница? Линейката те чака. Не, не искам да хвала. Трябва, мамо. Трябва да отидеш. Трябва да отидеш. Трябва да отидеш. Имаш нужда от помощ. Просто ние няма да се справиме. След дълго убеждаване от страна на майката, Кристиан все пак се съгласява. Но от бърза помощ имат лоша новина. Александровска няма места проверите. Затова Кристиан и майка му отново се озовават в Центъра за психично здраве. Там, където не ги приеха преди 10 дни. Места и този път няма. Почти 2 часа чакаме да вземат решение дали Кристиан ще бъде прият тук или насочен на друго място. Това се случва не веднъж. Ние сме такова едно място, в което без да има някъде официален регламент, болните в спешно психично състояние се довеждат тук и ние, ако ние нямаме възможност да ги приемем при нас, ние трябва да ги настаним някъде. Оказва се, че психично болен, който има и друго заболяване като Кристиан, може да бъде лекуван само в Александровска болница. Освен всичко, ние в момента сме в ремонт. Ако дойде още един, в момента какво се случва? А загадка. Това е, аз се превръщам в това да звъна и да моля. Разбирате ли, работният ми ден минава в това да звъна на някой да моля да приеме някого. Самото ръководство на болницата аз не обвинявам никой. Напротив, апела ми е към Министерство на здравеопазването да се има предвид да се решат проблемите за психично болните, защото, за съжаление, такива болни все по-често виждаме по улиците, имат нужда от обгрижване, от специални грижи. След няколко часа на Кристиан все пак беше намерено легло в центъра, макар и за една нощ. Днес трябва да бъде преместен в друга болница в София. Ако нямаше екип на Нова телевизия, щяхме да сме си вкъщи пак. За Здравей, България, Мария Милкова. Доцент Христо Хинков, Национален център по обществено здраве и анализи, с коментар за този случай. Днеска трябва да отида в друга болница. Никой не го иска. Какво прави този пациент? Всеки може да е от нас. Плаща си осигуровки, никой не го иска. Вижте, това е безобразие. Направо ще го кажа, защото има в София още две психиатрични клиники, които са в центъра на София. Едната е на 4-ти километър, другата е в Александровска болница. Има освен това държавна психиатрична болница в Нови Искър.
където този човек може да бъде настанен. Но сега така временно, там може ли да му бъде осигурено комплексно лечение, от каквото той се нуждае? Той не е просто от психиатрично лечение, но и от много други. Комплексното лечение се осъществява именно в Александровска болница, така поне по стандарт е записано. Сега, защо не е прието в Александровска болница, не мога да кажа. Няма места, казват. Така. Аз искам да изведа обаче принципа от този случай, защото той в никакъв случай не е един. Има сумати трагедии, които остават непокрити. Просто вашата телевизия хваща нещо, показва го. И сега е момента да си кажем защо това се случва. Защото няма реформа в областта на психиатричното обслужване. От 90-та година, от 95-та-6-та година се говори активно за реформа в областта на психиатрията, за смяна на този институционален модел на болници с един нов модел на психиатрия в общността, се казва. Тоест, такъв човек, който е с някаква тежка криза, може да бъде лекуван известно време в стационара, но след това трябва да бъде поет от други служби, социални, психолози и така нататък, които да поддържат неговото състояние и неговата критичност. Така че той да не изпада в това състояние, за да бъде отново настаняван в болница. Тоест, получава се един затворен кръг. Когато болните са в болница и проблема се реши, както е вероятно с това момче, ще се реши проблема, след това той ще бъде изписан и отново ще бъде оставен на грижите на майка си. И това е големия проблем на нашата психиатрия, че ние не съумяхме през всичките тези години да промениме стила на обслужване. Защо? На тези хора. Защото има съпротива. Откъде? От страна на психиатричната гилдия до голяма степен. Малко защо са хората? Защото хората не искат да се променят. Хората казват, аз направих един анализ с моите колеги, го представих на Министерството на здравоопазването. Този анализ беше разгледан и в Комисията по здравоопазване. И тогава имаше колеги, мои колеги, които от центровете за психично здраве и така, които казаха, защо искате да развалите нещо, което работи? То не работи. А поне не за пациентите. Не работи. И сега ще ви дам конкретни примери. Значи, по отношение на леглата в психиатричната система, от 2012 до 2014 година те са се увеличили от 4735 общо на 4848. В психиатричните болници те са спаднали от 2438 на 2393, но в центровете за психично здраве те са увеличени от 1358 на 1506. Ама места няма, казват. Като се това няма места. Една от причината за да няма места може да бъде конкретно в случая някакъв ремонт. Но една голяма причина е, че психиатричните болници задържат хора по социални причини. Те не са болници за активно лечение. Те се превръщат в едни социални домове. И това отдавна е така. Това не е от сега. Това се знае. Знаят го директорите на психиатричните болници. Знаят го професионалистите в нашата област. Но, за съжаление, нещата стоят такива, каквито са. Как трябва да се променят? Трябва да се промени паричния поток, който отива към стационара и се засилва. Този анализ показва това и по методиката за финансиране на центровете за психично здраве, и по това, че държавните психиатрични болници получават едни постоянни суми, без да се променя това положение, без да се прави реформа и те да бъдат преобразувани в домове и така нататък, и да се намери друго финансиране за тях. Този паричен поток трябва да отиде в амбулаторната помощ. Това е рецептата. Към финал вървим, трябва да сме много конкретни. Според вас трябва да се смени начина на финансиране, да много чуят там, където трябва. Чрез начина на финансиране да се смени начина на обслужване на тези хора. Благодаря много. Продължаваме темата и с ваша помощ. Вижте и темите до края на предаването.